Допреди едва 3 години той беше известен само на най-големите футболни познавачи, като изключителен млад талант с вероятно много светло бъдеще пред себе си. Да, той бележеше купища голове с екипа на Залцбург, както в австрийското първенство, така и в европейските клубни турнири, но все пак мнозина поставяха под сериозно съмнение дали той може да бъде успешен при трансфер в някои от големите европейски грандове. Ето че към днешна дата обаче, през 2022 година, всички много добре знаем, че Арлин Холанд е не само един от най-класните централни нападатели, но вероятно един от най-класните футболисти на планетата. И сигурен съм говорил от името на всички, с огромно вълнение очакваме да видим как той ще се справи вече на най-високо равнище с екипа на Манчестър Сити под ръководство на Пеп Гвардиола в Висшата лига, където всеки играч, разбира се, иска да се докаже. Разделяме видеото на 5 части, като в първите две ще обърнем позициите. Първо ще изброим причините, най-важните такива, и мисля абсолютно всички сме подготвили защо Арлин Холанд избра Манчестър Сити, въпреки интереса от много други клубове, защо Манчестър Сити и Пеп Гвардиола толкова силно искаха да осъществят трансфера на норвежкия нападател. В третата ни част, тя е изключително важна, как Холанд ще промени игровия стил на гражданите, изобщо налага ли се това да се случва, какви са приликите между двете страни, между играта на норвежеца и това, което виждаме от Сити под ръководството на Пеп, какви са разликите, какви би трябвало да бъдат новостите в представянето от гражданите на терена. В четвъртата част ще се спрем върху предположения и сравнения, само че чрез цифри, там статистиката ще говори, а не толкова аналитичните изречения, и накрая ще завършим с винаги съществуващите съмнения и въпроси преди в началото на сезона, да видим реално каква ще бъде взаимовръзката между суперталанта, газещия Арлин Холанд и Манчестър Сити на Гвардиола. Останете с нас на Board the Game, заслужава си! Здравейте, скъпи приятели! Вие гледате канала Board the Game, за което изключително много ви благодарим. Аз съм Ники, започваме. Признавам ви, че правя видеото с огромно вълнение, с голямо нетърпение, тъй като честно казано, плана за неговото произвеждане е готов от един месец насам. Подготвих си доста неща, още след като официално стана ясно, че Холанд ще премине в Манчестър Сити, т.е. това стана някъде в първите 10-15 дни на май месец, но забавихме продукцията на епизода, тъй като ми се искаше да имам още време да добавя допълнителни интересни факти, които съответно да споделя с вас, да намери още гледни точки за трансфера на Холанд при гражданите и съответно аз исках да имам повече време, за да се подготвя напълно адекватно, така че да ви бъдем полезни с този епизод. Надявам се, че той ще ви допадне. Казах ви, разделяме видеото на 5 части. Започваме с първата, която сме кръстили. Защо Арлин Холанд избра Манчестър Сити? Едно обикновено заглавие, обикновен въпрос, като сме изброили, не точно сме степенували, но сме изброили най-важните фактори, за да вземе той такова решение, поне спрямо всички анализи на експерти, на хора, които са близки дали до Сити, дали до Холанд. Започваме с миналото на баща му. Баща му се казва Алф Инге, и ако някой от вас не знае, той е бивш играч на Манчестър Сити, играл е за клуба между 2000-та и 2003-та година. Преди това има престой в Лидс между 97-та и 2000-та. Знам, че много хора подценяваха именно влиянието на баща му, казваха няма значение, говореше се много дори за трансфер на Холанд в Манчестър Юнайтед. Ралф Рангник беше назначен с тази цел, защото е много близък приятел на Алф Инге и познава бащата на Холанд с идеята, че ще може да го убеди и той да премине в Юнайтед. Аз ви казвам, че за мен в нито един момент, дори като фен на Манчестър Юнайтед, този трансфер не е съществувал като възможност, като реална такава, защото не вярвам, че Алф Инге Холанд би пуснал сина си точно при червените дяволи, които оставете, че в момента са в труден период, но Алф Инге си има своята кошмарна история с Манчестър Юнайтед, с бившия капитан на червените дяволи Рой Кин, с онази зловеща контузия, която получава заради онзи смразяващ шпагат, направен в коленете му от Рой Кин през април 2001, ако не ме лъже памета, ако не знаете историята, намерете, тя е впечатляваща, но не в позитивния смисъл заради разправията помежду им. Не тази контузия точно прекратява кариерата на Алф Инге, но тя е сериозен фактор за това той да спре да играе футбол на най-високо равнище. Имайте преди, че Арлин Холанд е роден именно в Лидс на 21 юли 2000 година. Тук добавяме войната на розите, така известно дерби между Лидс и Манчестър Юнайтед, и някакси все по-малко стават причините, поради които Холанд можеше да играе при червените дяволи. Като дете Холанд живее именно в Лидс, баща му пътува до Манчестър, когато играе за гражданите, и всъщност оттам идва и категоричното послание на баща му, че Холанд няма да играе в Манчестър Юнайтед. Интерес от доста други клубове, Реал Мадрид, Барселона, абсолютно всички имена на големите градове се спряха, но Холанд избра Сити, защото там, разбира се, той ще търси развитие с Пеп Гвардиола, един от най-великолепните футболни гении в последните, можем да кажем, 20 години, дори ако включваме и кариерата му на терена. Вече като наставник Пеп знаем колко успешни отбори е успял да изгради. Да, факт, вече доста време му липса Шампионска лига, но това по никакъв начин не омаловажава работата му, изключителните идеи, начина по който ги предава на футболистите и как
кара отборите му да играят един изумителен футбол, който е много приятен за окото, сигурен съм, за много хора. Все пак Карен Холандър, забравяме, все още е много млад, само на 21 години, съвсем скоро ще те навърши 22. Има какво да учи, с Пеп може да го направи сякаш по най-добрия начин. Именно става дума за тактическото обучение, ще бъде научен как да се движи още по-правилно, къде да застава, понякога да пести сили, не само да използва изключителните си качества като скорост и така нататък, но за тях ще стане дума във втората част. Да не забравяме, че Пеп Гвардиола, да, много хора казват, той не умее да работи с големи централни нападатели, цитирайки винаги случилото се с Ибрахимович в Барселона, но за мен това по-скоро е мит и легенда, отколкото реално, защото Гвардиола има успешната си колаборация с Давид Вия, с Лео Меси, разбира се, той не е типичен централен нападател, Левандовски в Байерн Мюнхен, Кун Агуеро в Манчестър Сити, т.е. не мисля, че изобщо това е теза, която може да бъде подкрепена с достатъчно доказателства, че при Пеп Арни Холанд няма да може да блесне и да се развие допълнително, напротив, мисля, че ще стане точно обратното. Атакуващия футбол е ясно, че е нещо, което Холанд е търсил, а към момента, ако погледнем дори всички големи европейски грандове, има само два отбора, които играят подчертано атакуващ футбол, без това да е скришно за никому, дори за хора, които не вникват толкова навътре в играта. Другия клуб, разбира се, е Ливърпул, но още веднъж се вижда, че макар и Ливърпул да израсна страшно много, да се върна на едно супер високо равнище в последните години, под ръководството на Юрген Клоп, все още мърси сайци и за тях се говореше, че са преговаряли с Холанд и негови представители, но все още не могат да стигнат до толкова грандиозен трансфер. Те пък имат Дарвин Нунес и това е интересно съперничество, което ще следим в рамките на сезона, но търсейки атакуващ футбол, неподправен такъв отбор, в който Холанд ще може да бележи голове, ще има шансове и тимът ще доминира, ще играе в нападение, Манчестър Сити е един доста очевиден избор. Той има по-голям шанс за Шампионската лига, разбира се, не забравяме, че амбицията на най-добрите е да имат най-ценните отличия. Шампионска лига със сигурност влиза в тази графа и от амбициите за отборно отличие трябва да преминем към желанието за индивидуална такова. Става дума за златната топка. Тук съм написал името на феномена Роналдо. Това не е Кристиано Роналдо, Роналдо за по-младите ни зрители, бразилеца Роналдо. Знам, че това обяснение изобщо звучи безумно, но се налага да го правим. Който печели златна топка на 21 години и 96 дни. Лео Меси и Майкъл Оуен го правят на 22 години и така се получава, че Холанд, който също знаем има огромната амбиция да бъде най-добрия, със сигурност да вземе и златната топка. Много хора казват, че няма как това да не се случи в бъдеще, но кой знае. Така че той изостава от графика. Сега ще навърши 22, както ви казах, на 21 юли. До година, тъй като тази няма как да вземе златна топка, да сме реалисти. До година, евентуално, ако го направи, той вече ще е на 23. Ако тогава не се случи, вече започва да трупа повече години и всъщност няма да може да се мери с най-великите. Вярвам, че и това е някаква негова цел. Може би не основната, но и тя съществува. Ще играе във висшата лига, ще има шанс да се докаже, вече стана дума, на най-високо ниво, срещу най-силните играчи, срещу най-силните отбори, в най-физически изтощителното първенство на света, можем да кажем, не само в Европа. Ще бъде лице на първенството при всички положения. Висшата лига ще се възползва от маркетинговите възможности, но и той ще го направи. Ще има много повече рекламни възможности, ще стане все по-популярен по целия свят. Ако го сравняваме с Килиан Мбапе в момента, Арен Холанд изостава в това отношение. Със сигурност Мбапе вече е лице на много марки, супер популярен, използва супер звезден си статут в футбола, за да печели много пари и в страни от играта, докато Холанд те първа трябва да направи тези стъпки, но те са важни със сигурност. Вижте лига е ясно, че отива на амбицията му, няма какво повече се спираме на амбицията му и желанието за прогрес и израстване. И разбира се, ще има супер съотборници в тима на Манчестър Сити, с които ще може да се разбира много добре. Как по-точно това ще се случва или как би трябвало да се случи, какви са очакванията, ще разберем след малко в една от другите части на видеото. Това са основните причини Арни Холанд, поне за нас, да играе в Манчестър Сити. Вашите може да ни кажете в коментарите. Сега да обърнем местата на клуб и футболисти, да видим какво ни очаква във втората част. Причините Манчестър Сити да се спре на Арен Холанд и все пак да осъществи трансфера, въпреки че трябваше да води битка с много други клубове и то при ниска откупна клауза от едва около 60 милиона евро, т.е. интереса беше много по-голям, причините не са по-малко. Искам да ви ги изброя бързо, защото всеки път имам желанието видеото да стане не чак толкова дълго и всеки път прекалявам с говореното. Ниската откупна клауза, разбира се, не е основна причина. Тя е такава за всички, около 60 милиона евро едва беше тя. Холанд още при подписания договор с Борусия Дортмунд, така със своите представители бе поставил нещата, че беше направил възможността за изход, когато той прецени, напълно лесна, нищо чак толкова драматично, дори Ливърпул даде повече пари чисто като трансферна сума за Дарвин Нунес. Ясно е, че тази сума, поне аз все още не съм я открил никъде, че парите за самия Холанд са повече като стойност, дори дарени на ръка при подписването и съответно той ще се превърне и в най-скъпо платения футболист на Манчестър Сити. Счита се, че ще получава повече дори от тези 23,7 милиона евро на година, които се дават на Кевин Де Бройна, на един от
най-добрите футболисти в световен мащаб. Холанд сега ще има щастието да играе с него, но и да взима повече пари от него. Така че при всички положения парите играят роля и те могат дори да влязат в предишната част, също като фактор, който убедил Холанд да играе в Манчестър Сити, но вярвам, че има много други клубове, които също са искали да му дадат доста пари, за да играе за тях. Не бива да подминаваме факта, че след Кун Агуеро се забелязва липсата на нападател в Манчестър Сити. Видимо е, но сега въпросът е в колко голям процент от мачовете. Само в някой като че ли това се вижда. Малко по-късно ще стане дума, разбира се, и за разнообразието от голмайстори и от това колко много попадения Сити получава от различни играчи, докато сега може би пък ще трябва това да се случва по-скоро от един футболист, кой знае. Но все пак тази липса беше видима. Гвардиола със сигурност много добре знае това, знае, че има нужда от повече разнообразие и не случайно много хора задават въпроса, ще имаме въпроси в края на видеото, но още тук. Въпреки липсата на този нападател, дори и през миналия сезон на Агуеро и през по-миналия не игра много, както помним, не влизаше толкова често в ротацията, въпреки това Сити имаше своите успехи. Шампионски титли, финал в Шампионска лига. Седи въпроса, нужен ли е всъщност Холанд на Манчестър Сити? Аз, честно казано, ви отговарям директно, разбира се, защото това води до разнообразие, до различен стил, до различни идеи, различен футболист. Самия Гвардиола също е наясно, че няма как 10 години да играеш едно и също без да се развиваш, трябва ти нещо ново. Холанд ще накара и останалите футболисти да действат по различен начин, различен от стандартното до момента. Пак включваме името на Ливърпул тук, защото Ливърпул под ръководството на Юрген Клоп, видяхме през последния сезон, продължава да натиска, да застрашава шампионската позиция на Манчестър Сити. Ливърпул няма да става по-слаб под ръководството на Клоп. Това може да се каже на 99%. Така че Холанд със сигурност е още едно допълнително оръжие в тази битка, което Пеп ще използва с огромно удоволствие. Стига, разбира се, и той да бъде здрав, пожелаваме му го. Увереността, лидерството, излъчването, разбира се, че са много важни причини за това Холанд да бъде привлечен, тъй като той винаги е впечатлявал с напереността, с самочувствието, дори с арогантността си на моменти, но пък той ги подплатява с представянето си на терена и с караните голове, с успеваемостта си на игрището. Включваме също и тук Шампионска лига. Холанд иска да спечели, Сити също. Един финал загубен преди една година от Челси, Манчестър Сити, и Пеп Гвардиола особено има обсесията за трофей от Шампионска лига, след като вече повече от 10 години той му се изплъзва. Знаем добре и в Сити го знае, че Холанд се учи отлично в движение. Показва го и в Борусия Дортмунд. След малко ще стане дума и за това как се подобри там като играч. И в крайна сметка нещо много просто като обяснение. Мислите ли, че Пеп Гвардиола би привлякал Арни Холанд без да знае за какво му е? Точно Гвардиола със сигурност е наясно каква работа ще му свърши снажния, мощен норвежки нападател. От тази страна на дъската още няколко неща. Основните характеристики на Холанд, нека да ги изборим. Вероятно аз съм пропуснал някоя, вие можете да добавите в коментарите. Скорост, мощ, сила, много добро движение без топката, за да излиза на позиция, където да получава и след това да реализира понякога още с първото си докосване. Брилянтна техника на удара, виждате колко уверен е при изпълнението на завършващите удари, колко остри са те, колко насочени. Поглед за гола, разбира се, както казват на запад, той умее да рита топката, т.е. контакта, който съществява с топката, е много чист, много плътни са изстрелите му, има висока ефективност, но и за това казах ви за цифрите, ще поговорим след малко. Чудесно физически подготвяне за ниво висша лига, това не би трябвало да бъде никакъв проблем за него. Ще поговорим и за някои проблеми, които имал с контузии, но това при съмненията и въпрос в петата част. Факт е, че към момента, изброявайки всички тези негови силни страни, той сякаш не пасва много на настоящите атакуващи футболисти на Манчестър Сити и тук веднага следва да бъде зададен въпросът, това означава ли, че промяната в стила на отбора е наложителна заради присъствието на Арлин Холанд, и мисля, че в следващата част ще получите нужните доводи, нужните доказателства, за да направите своя анализ, да стигнете до своя отговор, аз ще ви кажа какъв е моя и то буквално след секунда. Най-важната част за мен, третата, а именно отговаряйки на въпроса как Арлин Холанд ще промени играта на Манчестър Сити. Доста неща изчетох, доста анализи на експерти, на хора, които разбират от футбол в детайли, като стратегии, като тактически формации, като предвижване. Аз черпя знания от тях, а не ги произвеждам сам. Само някои неща, разбира се, добавям и като моя гледна точка. Вярвам, че и това е полезно винаги. Вашата гледна точка очакваме в коментарите. Първо трябва да отчертаем приликите в играта на Манчестър Сити под ръководството на Гвардиола вече няколко сезона и това, което умее Арлин Холанд. Разбира се, Холанд предпочита бързи и директен стил. Видели сме го в Борусия Дортмунд, че на контратака с огромно пространство, със своята супер бързина, той може да бъде страшно ефективен. Докато много хора веднага казват ми, да, но Манчестър Сити, ако трябва да използваме три думи, които най-точно описват представянето на гражданите, използват притежание, движение и ротации.
често, дори и без централен нападател. И много хора ще кажат, то това е различно с Борусия Дортмунд. Не е точно така, тъй като в последните сезони, включително през миналия, Борусия Дортмунд притежаваше топката, т.е. имаше владението и в около 60% от игровото време и също срещу доста отбори трябваше да гради играта. И Холанд със сигурност вече, на това се виждаше и много ясно по неговите изяви, се е напаснал към подобен стил на игра. И тук преходът за него няма да бъде чак толкова изумително труден. Няма да се срещне с нещо, което не е виждал и не се е налагало да има своята дейност в подобна стратегия на играта. Промяната в Борусия Дортмунд много хора я очертават, които са го гледали внимателно. Аз мога да кажа, че не съм човек, който го е гледал във всеки матч през последните години с екипа на жълточерните. Промяната му като преносител на топката, знам, че звучи малко екстравагантно, като изобретател. Тоест вече като човек, който може да асистира на своите съотборници, не само да бъде консуматора, но и човека произвеждащ голови ситуации. През сезон 2019-2020, когато ви припомням, той изигра половината сезон за Борусия Дортмунд, той имаше средно като статистика коефициент от 0.11 очаквани асистенции. Докато, сега ще кажете, разликата не е голяма, през миналия сезон той вече е пълен за него, очакваните асистенции стават 0.25. Ще кажа, че това е нищожно. Да, но за един футболист, забелязате, това е увеличение с повече от два пъти. Стойността се увеличава повече от два пъти. И Холанд дори попадна в топ 30 по този показател. Той е средно статистически за целия сезон в Бундеслигата. 0.25 влезе в топ 30 на всички играчи, което е коренна промяна и се вижда как той участва много повече в играта, създава шансовете, а не наистина само да чака те да бъдат за него. Трябва да очертаем, разбира се, още няколко неща около стилът на Манчестър Сити с Пеп Гвардиола. Постоянната широчина в играта, когато атаките се градат. Все повече нападенията през последните години, това показват и статистическите данни, анализите на представянето на Сити. Все повече атаките на отбора са насочени по крилата и се градят оттам, но това важи, разбира се, за повечето отбори. Не е нищо чак толкова невиждано и изумително. Но сега с Холанд, това съм написал вече тук в новостите, е много вероятно Сити да започне да играе по-често през центъра, защото там ще има Холанд, Кевин Де Бройн и така нататък. Затова все пак след малко. Създаване на пространство, разбира се, от Манчестър Сити. Увличане на защитници, това са неща, при които гражданите са експерти, изключителни специалисти. Но, както виждахте и от тази статистика за очакваните асистенции, всичко казано за Холанд преди секунди, той се вписва някак в тази стратегия и надали ще му трябва толкова много време, за да научи нещата, които иска Гвардиола и със своето движение също да създава проблеми на защитниците. И статичните положения, не искам да ги забравя, написал съм ги накрая, за малко да ги забравя. През миналия сезон много хора, специалисти в Европа казваха, че Манчестър Сити вече е отбора, който използва най-добре статичните положения от всички големи европейски грандове. Не мога да ви кажа точно какво името на човека, който беше нает преди една или две години, който разви играта при статичните положения в атака и в защита за Манчестър Сити. Арлин Холанд със своя ръст, с мощната си фигура, ясно ви е, може да бъде много полезен и в този аспект и там допълнително Сити да скочи на още едно ниво нагоре. 3.2 в нашия план, това са новостите, за да направим плавния преход и тук нещо, с което Холанд пасва на играта на Манчестър Сити, именно като погледа над играта, но пък той е централен нападател. До сега играчите на Манчестър Сити в последните години и в последните два сезона не особено често са имали централен нападател, който има същия поглед, същите усещания, къде може да получи топката, къде да я насочи. Както се казва, тези невидими пространства, които само най-великите футболисти откриват с подаванията, с придвижването си. И сега Де Бройн, Бернардо Силва, Риат Махрез, всички тези момчета ще имат и централен нападател, който ще разбира играта по същия начин като тях, това казват много хора. Тоест, това ви е ясно. Абсолютен кошмар за защитниците, тъй като до сега те се тревожиха за това как ще се завъртят играчите на Манчестър Сити, къде кой ще бъде увлечен и как ще бъде създавано пространство. Сега вече и централният нападател ще го прави и то такъв, който изпуснеш веднъж, почти сигурно топката влиза във вратата. Казах ви за играта през центъра, очаква се тя да стане нещо по-често, което да се вижда в играта на Манчестър Сити, най-вече заради връщанията на Холанд в централната зона, получаването на топката с гръб към вратата, бързото отиграване с едно докосване и след това тези изключително мощни и зрелищни спринтове, които прави към наказателното поле, оставяйки пазача си зад себе си. В Западна Европа много често казват, че Холанд има атлетични качества, наричат го супер атлет, от типа на Янис Адетокумбо, на Леброн Джеймс, на тези мега звезди от NBA, които са супер атлетични, на хора, които играят в Националната футболна лига на Съединените щати. Изобщо на такива мега атлети и много хора казват, че това, което умее Холанд с тялото си, просто не би трябвало да се случва с неговата физика, с неговата структура на тялото, предвид колко висок и колко мощен е, но той се справя с тялото си, овладял го по страхотен начин, умее да подава вече на скорост, т.е. и контратаките за него
се случват с лекота, дори когато трябва да подава, и то е опция за съотборниците си. И тук веднага отново трябва да зададем въпроса, след всичко казано, дали наистина е нужна толкова драстична промяна на стила на гражданите. Не съм толкова сигурен. Да чертаем и някои разлики, като започнем с това. Фалшива деветка, свободна осмица, трекортиста. Колко често сте чували тези термини за отборите на Пеп Гвардиола и най-вече за Манчестър Сити. При Ерлинг Холанд взел съм си червения маркер, за да ми е подходящо, тези неща би трябвало да изчезнат. Той си е истински централен нападател, от него ще се очакват голове, те трябва да са гаранция. Тоест, би трябвало Гвардиола да забрави за тези неща, що се касае до позицията на централния нападател, когато норвежците са на игрището. Той вкара 86 гола в 89 мача за Борусия Дортмунд, имайте предвид, т.е. почти по гол на мач. Надали трябва да бъде използван в някаква различна роля и по някакъв начин да се крие от съперниковите защитници. Отново да добавим това, че Манчестър Сити, вече сме видяли, играе добре без нападател. През миналия сезон отбеляза 150 гола в 58 мача от всички турнири. Това е близо по 3 гола на мач. И много хора казват, кому е нужно Сити да вкарва още повече голове, предвид, че това е една напълно достатъчна бройка. Сега колко трябва да вкара? 200 с Ерлинг Холанд. Зависи, разбира се, колко често се разписват и останалите футболисти. Разликите между двете страни не са особено много, поне за мен, но ако ви намирате такива, разбира се, може да ни споделите в коментарите, а сега да се спрем и на малко повече цифри. Четвъртата част следва да ви покаже и къде чисто статистически Ерлинг Холанд може да бъде от огромна полза на Манчестър Сити. Сравнение в цифри. Но съм написал датата 10 май. Имайте предвид, че тези цифри са изварени преди последния кръг на Бундеслигата. Затова и тук имам написани 61 гола вкарани от Холанд в Бундеслигата с екипа на Борусия Дортмунд. Реално те са 62, тъй като отбеляза, доколкото изпомням, един и в последния кръг. Но тогава намерих тези данни и те ми се сториха прекалено любопитни, за да ги пропусна. И не мисля, че разлика от един матч е с чак толкова голямо значение. Ерлинг Холанд би трябвало да бъде лек за пропуските на Сити. Ето защо. Отново казвам, това е според цифрите. Тук нищо е аналитично, набързо минавам през всички проценти и числа. През миналия сезон във Висшата лига Манчестър Сити отбеляза 13,8% голове спрямо всички нанесени удари към вратата на своите съперници. Забележете, коефициента при Борусия Дортмунд, и ви е ясно, че до голяма степен това се дължи и на Ерлинг Холанд, е 19, т.е. разликата тук е на 5 единици. За 3 сезона в Бундеслигата, това е любимата ми част от статистиката тук, Ерлинг Холанд има очаквани голове спрямо представянето си, спрямо местата, от които нанася ударите, позициите, на които се намира, когато стреля към вратата. Има очаквани голове от 48.29. Реално головете му към 10 май още веднъж са 61. Това са близо 13 повече. Това е една изумителна разлика, и то в положителна посока. И ако това не впечатлява, мисля си, не знам кое друго ще го направи. Но има още интересни неща. През сезон 2021-2022, т.е. миналия, за 23 мача в Бундеслигата, обърнете внимание, Ерлинг Холанд има направени 150 докосвания в наказателното поле. И в същото време има 65 неблокирани удари при тези 150 докосвания в първоъгълника. Т.е. при 43% от докосванията си, той стреля към вратата, и то чисто, без топката да бъде блокирана. А пък точните му удари са направени с 24% от докосванията. И сега ще кажете, какво толкова? Вижте, във Висшата лига, ако вземем 4 имена, които се подвизаваха на позицията централен нападател за Манчестър Сити през миналия сезон. На моменти Марес, но по-рядко, но Жезус, Стърлинг и Фолдън, да кажем, също в дарени ситуации, четиримата сборна имат 601 докосвания в наказателното поле. От тези 601 докосвания, 165 са неблокираните удари към вратата на опонентите, което прави процент от 27. Каква е разликата? 27% тук, 43 при Ерлинг Холанд. Дори, ако това не ви впечатлява, с блокираните удари на четиримата, коефициента им е 37% прямо над 600 докосвания, докато тук коефициента и процента по-точно на Ерлинг Холанд е 43 само за неблокираните удари, така че това са все статистически показатели, които си мисля, че и ръководството на Манчестър Сити са прегледали. И много хора ще кажат, да, но вижте, лига е напълно различно първенство. Има един куп играчи, така наречения данък на Бундеслигата и на другите първенства. Това е термин, който се използва за показване на по-слабото представяне на много футболисти, които са блестяли в други първенства, когато отидат във Висшата лига, коефициента им на полезно действие спада. И много хора ще кажат нещо подобно, но в същото време в Шампионска лига Ерлинг Холанд вече се е доказал като нещо, което тук забавих, като нещо, което признавам, забравих да напиша на дъската, но той бележи гол на всеки, дори сега ще го направя, защо не, бележи гол на всеки 64 минути в Шампионска лига, докато спрямо очакваните голове на минути, той трябва да го прави на над 80 минути.
в последните 3 сезона, докато Арни Холанд го прави далеч по-често. Това пак показва, че той там играе срещу клубове на друго равнище, срещу по-елитни отбори и въпреки това се справя. Като дори в последните 3 сезона е любопитно, че той е вкарал по-често в Шампионска лига, отколкото отбори като Интер, Севилия и Атлетико Мадрид, като честота на попаденията. Аз много не харесвам такива статистики, такива анализи. Има софтуери, които се използват за сравняването на представянето на даден играч в едно първенство спрямо друго. Но все пак ви показвам точно за скептиците сред вас, които смятат, че Холанд Бундеслигата е едно, във Висшата лига ще бъде друго. Един такъв софтуер показва, че спрямо неговите действия в германското първенство от сезон 2020-2021 в 84% от тези случаи той би бил ефективен и във Висшата лига, и през миналия сезон вече процента скача до 88. И още по-важно, че при получаване на топката в наказателното поле се счита, че на позициите, на които се открива, той би го направил с коефициент над 90, т.е. в над 90% от случаите и в мачове от Шампионска лига. Това ни показва цифрите, дано сте ме разбрали за Шампионска лига, че бележи по-често, отколкото се очаква спрямо отново очакваните голове да го прави. Това показват числата, остана време за малко въпроси. След толкова много казани неща, честно казано, не мисля, че останаха много въпроси, които са без отговори. Вярвам, че сме дали такива на повечето основни съмнения, основни чуденки на хората, какво ще се случи с Холанд в Манчестър Сити, но разбира се, това са нашите виждания, наши предвиждания дори, ако искате, нашия поглед към ситуацията, а пък какво ще се случи, вече нещо напълно различно, заедно ще видим. Така че, като въпроси и съмнения, трябва, разбира се, да поставим този кой е по-добрия вариант, да имаш много голови извори или един основен. Ако не ме лъжи паметта, поправете ме, ако греша, през миналия сезон имаше 6 играчи на Манчестър Сити за двуциферен брой голове, което много треньори казват, че е много по-добрия вариант, отколкото разчиташ на един играч, който бележи 30 или 40 гола. От друга страна, гражданите пък нямаха толкова изявен голмайстор с страшно много попадения. Така че, разбира се, интересно дали ще се запази разнообразието в представянето на Манчестър Сити от гледна точка на хората, които бележат голове, или пък играта ще стане евентуално прекалено зависима от снабдяването на Арлин Холанд с топката, от търсенето му в позиции по различни начини, може би с дълги пасове, вероятно и в такава степен Манчестър Сити по някакъв начин ще развива играта си, но е любопитно да видим как ще бъде направен преходът, защото пък Холанд знаем, че иска да бележи много голове при всички положения, ще иска топката по-често да стига до него, но ще трябва да участва и в ротации, какво ли още не. Така че има някои неясноти при всички положения, не всичко е ясно като бял ден. Има и една контузия през миналия сезон, тя се случи някъде в средата на сезон 2021-2022, около нея имаше доста голяма неяснота. Първо периода не беше ясен за кой ще отсъства Холанд, да се върне, а го нямаше, оставаше на пейката, върна се в някакъв момент изневиделица, не се споделяше много информация, като според експерти на контузиите, които получава и последната такава, е заради сериозното натоварване и неговата физика. Заради факта, че тича много, че с отборното си желание да помогне на останалите, да играе в защита, той хаби много енергия, а все пак спрямо физиката си, колкото и казахме по-рано, да е впечатляваща и да е много добре развита, той трябва да се пази малко повече. Оттам идват и тези мускулни разтежения и става податлив на контузии, нещо, което в бъдеще трябва да се избегне, но в Манчестър Сити все пак той ще подлежи на повече ротации, поне би трябвало да бъде така, и се предполага, че няма да върши така наречената мръсна работа, т.е. да гони топката защита, или поне ще го прави по-малко, съответно ще се фокусира върху действията си в атака, но да видим наистина физическото му състояние, как ще се развие следващите години, тъй като там има някаква въпросителна. И най-голямата остава, разбира се, най-големият въпрос: ще бъде ли успешен Арлин Холанд в Манчестър Сити? Моят отговор е по-скоро да, да кажем 80 на 20, като проценти са моите виждания. Сега е време да ни кажете вашите в коментарите. Много неща искахме да ви покажем във видеото. Вярвам, че сме го направили, че сме ви дали една доста пълна представа за Холанд до момента, за Сити до момента, как двете единици ще се свържат в един тандем. Ако ви е харесало видеото, знаете как да го оцените подобаващо, коментирайте, споделяйте, кажете ни абсолютно всичко, което мислите за присъствието на Холанд в състава на Пеп Гвардиола. Благодарим ви, че сте с нас във всяко едно видео, благодарим ви, че изгледахте и това, и се надяваме, че ще бъдете отново пред екраните и за следващия ни епизод на Board the Game. До нови срещи!